много интересно там и много беше забавно. За мен лагерът е място, където можеш да намериш нови приятели и се забавляваш, тях да играеш различни игри. Те очаквам най-хубавото, което можеш да си представиш. И навсякъде ухаяш на свежест и на планина. Винаги се намират забавления, винаги се усмихваш. Най-много ми хареса, когато отидохме на кулата на Снежанка и се качихме на върха. Сказката тогава беше невероятна, беше много забавно, ходихме в гората, потърсихме съкровища, чертахме карти, имаше разходки, настояхме си бункери от пръчки, имаше игри, беше наистина много интересно. Ми хареса тролея, защото спускам надолу и много бързо и така чувствам, че съм свободна. Ще спускаш и налетиш. Още когато разбрах за лагера, не сме се двумяли въобще. Веднага решихме, че това е неговото място. Да прекара лятото с децата и особено скалски лагер, нали, научават нещо. Запознават се с природата, а пък като и за капак, като сложим и английски език. Само Британика. От сказката програма, например, научих как да се ориентирам в гората, как да оцелея, ако съм сам в гората. От курсовете по английски наистина научих много неща, и речник, и граматика. Wild animals like cheetahs, maybe, or tigers if we're in Asia. There are some tigers in the island. Yes, sharks, okay, around the island, yes. Okay, the pirate has got on the shoulder a parrot. This for me. And he has hook for arm, for hand. For hand, extend of hand, okay. Which mirrors the moonlight or the sunlight. Okay. Be, let's say there are 10 mirrors. The light will reflect in the mirrors. And it will show the place where it's treasure. If it's maybe they made a wall in front of the treasure. Treasure was the sword. Do you know the sword, of course, in the Jack Sparrow's book? Okay. The bottom of the treasure chest was filled with coins. Filled with coins. Отивахме на басейн и тогава беше най-забавно според мен. Виждаме, че екипът е сериозен и не на последно място. Приятно място, къде да прекараш част от ваканцията си. Много обичам да играя футбол с приятелите си. И ми хареса, че съм съвършен в скачането на лъже. За мен лагерът е място, където можеш да намериш нови приятели и се забавляваш, как да играеш различни игри. Аз се ми пуснаш така или иначе? Там се разделихме на два отбора, Снежанка срещу Рожен. И играхме различни игри, футбол, народна топка, баскетбол, тенис на маса. Рожен! Рожен! Има игри с отбори, които след това те водят на някои от забележителностите, на които са кръстни отборите. Моя отбор? Британка. Иска ми се за него, аз при аз да замина. Искам аз такъв лагер. Участвах всеки път в вечерната програма. Всички много се забавляваха и нямаше човек, който да не участва. Най-любимо ми беше вечерта.
Най-много ми хареса Рожинската обсерватория. Там видяхме големия телескоп. Даже гледахме през него, беше тъмно, потъмняло. И ни разказаха за Луната, за Марс, за Млечния път, за другите галактики. Беше много хубаво, когато запалихме лагерния огън. Пяхме песни по него. Мисля, беше уникален момент. Wow.